Само момент, защото наистина това, за което говорихме, беше ужасно. Така, с служители на МВР продължават протестите си в цялата страна. Вчера те разпърнаха и Палатков лагер в София, а чашата преля след като ГЕРБ предложиха парите, заделени за детски надбавки, да се отклонят за исканото допълнително възнаграждение на полицаите. Сега на пряката ни телефонна линия е председателят на Синдикалната федерация на МВР Видин, Емилиан Недялков. Добро утро, господин Недялков. Как ще коментирате предложението за отклоняването на парите за надбавките? Ние вече го коментирахме това от събота насам, ни една от основните теми. И го изразяваме чрез нашите действия, свързани с това, че излизаме в обедната си почивка в рамките на няколко минути, както и колегите вечерно време, които са на смени с автомобилите, говорим от пожарна и от полиция, с звуков и светлинен сигнал също в рамките на няколко секунди изразяват това недоволство. Всъщност бих казал, че колегите са наистина изключително, даже какво да кажем, ядосани. Те, нали, са, някои от тях са, така меко казано, изключително разочаровани, други са бесни за това, че по такъв начин се намесва и противопоставят децата на България срещу МВР, срещу служителите в МВР. Само и само да по някакъв начин да се затворят устата, да се прекратят нашите протести, да се обърне цялото общество срещу нас, но по-скоро считам, че това може да се обърне срещу хората, които се опитват да го прокарат, защото такъв е бил за мен техния тънък замисъл. Не трябва да забравяме, че тези служители, служителите в МВР са също и родители. И не го казвам заради получаването или неполучаването на тези детски добавки. Показвам го заради това, че като родители много добре знаем за какво става въпрос, както и това, че нашите деца много пъти са лишени от нашето присъствие, заради това, че ние трябва да изпълняваме служебните си задължения. И знаем колко им е трудно на тях, много други родители, които убиха тези детски надбавки, които между другото наистина са доста ниски, независимо че толкова години ги говорим и се опитват нещо да направят, те си остават наистина ниски. Вие в момента искате да ми кажете, че това е било целенасочена провокация. Ами, какво да ви кажа, за мен по друг начин не мога да го разтълкувам, както и за колегите ни, защото може да си го направят без да го вързват с намаляването на парите, които са за детски надбавки, да си направят разчетите в бюджета. Също така, начинът по който беше подето, всъщност беше подето основно, нали, противопоставянето, че виждате ли, спират тези пари, намаляват ги за сметка на МВР и на колегите, които са на случая колеги ги наричам в това първа линия от здравеопазването, всички медици. Премиерът отново обяви, че увеличението за полицаите ще бъде с 15%. Готови ли сте на компромис с това? Той загадни нещо друго, което се появи за първи път спрямо нас в рамките на този повече от месец и половина, вече ще стана два, откакто ние заявихме желанието си за преговори с първо с Министерството, след това излязохме извън него, което коментирахме и при гостуването ми във вашето студио, че през следващата година, видиш ли, ще се намери, ще се търси начин да се компенсира. Така че това е добавка към неговото изказване, което той каза вчера за 15%. От тук на там мога само да кажа, че като първи такъв щрих, това е една малка стъпчица, в която вече можем да седнем, да мислим, да разговаряме по въпроса.
Добре, не ви ли поставят между чука и наковалнята, защото тук се обявява, че или взимате увеличението, което така или иначе се видя, че ще бъде от детските, които бяха предназначени за всички деца, или и просто да спрете със своите протести? Ами, за да спрем със своите протести, трябва да... Най-малкото ви казвам, това, което е една малка стъпка, би трябвало да се стане абсолютно нормално. Просто трябва да се седне и да се разговаря. Това не се случва в, пак казвам, вече ще станат 2 месеца. И по този начин сме принудени да го търсим с нашите форми на различни действия, които изразяват недоволство и протест. Да, те ни поставят между чука и наковалната, обаче ни поставят между не чука и наковалната, а между тях и между обществото, като опитат да се противопостави обществото на нас. Нещо, което вече така или иначе се случи след тези сцени, които наблюдавах аз за щастие, нали, по телевизията, но всъщност абсолютно не бях доволен това, което се случваше. Говорим през септември. Какви ще са следващите ви действия от тук нататък? Ами, за момента сме в тази поредица от изразяване на тези кратки недоволства, които един вид правим в рамките на едно кратко време, като ще обсъдим евентуалното провеждане отново на национален протест, който ще стане най-вероятно в рамките на другата седмица, ще има яснота по този въпрос. Ако, разбира се, нямаме нещо друго. Секунди за реклама, извиняваме се и веднага след това продължаваме с разговора в студиото.